Макси. Според теб не съм добре. Погледни ме, почти ме, всичко на сцена. Хората обвиняват ме, даже ми да плача. Как ми е, зле ми е. Ставам в студената сутрин, тъмно е както вътре в мене. Едва ставам изморен съм като улично куче. Изпълвам се и замислям се за проблемите, няма никъде решение. Ставам утре, когато отварям вратата до тоалетната. Гледам се в огледалото, но няма самооценката. Заради на хората оценката. Мия си лицето поне за малко хигиена и енергия. Въпреки че знам трябва да ходя на училище. И без това имам тежест главата и трябва да уча тежки неща, математика без писи неща. Половината няма да ми трябва, 7 начина лягам, иска да заспя, но няма как в тази лудница. Приятелите идват, слагам маска, а помагам, но разбрах, че и аз имам нужда. Най-много мразя да ме питат как съм в този лош свят, където единствената светлина е музика, брат. Мислям много неща и някак си урока трябва да побера. Оценка дето не оценява личността. След съм и никой не го интересува. Ти го мразиш, а той иска да те целува. Не ми е добре всеки ден да ми се. Зле съм и никой не го интересува. Ти го мразиш, а той иска да те целува. Не ми е добре всеки ден реве ми се. Имаш и две подигравка от гласа. Все едно не сме хора. Що за деградация? Госпожите само говорят, но самите не спазват правила. Обиждат те, унижават те, после защо тинейджери са в депресия. Няма позитивна среда, пробина се отечен двойно, още повече на ране. Мачкан и разпакан, напоследък у нас седя, няма сила да стана. С приятели да изляза, на легото лежа, за ми се стоя в главницата креща. Не помага, докато става. Тогава пуска музика да слуша с капана система. Сакам, сълза не е слабо. Забере ако тъпи хора, които не са за свобода, са затвора. Съм добре, съм добър, не съм добър. Къде избягам от всичко това?